Благодаря, госпожо председател. Първо към председателя на ППДБ. Не, това не се нарича реформа. Това се нарича лъжа и комунизъм с вдигането на данъците. Това се нарича. Когато кажеш нещо, че няма да правиш, ако направиш, това се нарича лъжа в комунизма в лошия вариант, в който трябва да се взимат пари на хората. Това не е пазарна икономика. Второ, логично е вие да излизате и да говорите. Вие така не, че ще го подкрепите, защото групата на ППДБ е безгласни, безволеви натискачи на копчета на волята на Асен Василев. Така че вие сте ми ясни. То не беше репликата към вас. Репликата и изказването беше към ГЕРБ и ДПС, защото те са тези, които гласуват против комисиите, а след това си плюят на физиономите и гласуват за. И да, прави сте, колега Тодоров. Тук в този парламент е така. Няма закон, който те да не доказват, че не става. Няма министър, за който да докажат, че не става. И след това гласуват за него. Така че Гьонсур Атлъка и въпроса за Гьонсур Атлъка е към колегите от ГЕРБ и ДПС. Вие през цялото време доказвате, че вашите експерти са ини баламурници, които ходят с комисиите за цвят. И няма никакво значение какво мислят. След това Делян Певски и Бойко Борисов решават да крепят този нещастен кабинет по лични причини. И вие като едни такива добре остригани овце, отидете и блеете, натискайки копчета. Това е истината. Благодаря ви, господин Йорданов.